Или това ще ви бъде края, аз нещо. Че какво да казваме? Ще откриваме сървъра. Верно, кой ще казва? Именно. Аз ще кажа едно нещо. Без кандидатури. Айде, казвай. Който ще кажа, да казва. Не, взеха ми дума. Аз не. Давай, казвай. Аз вече казах. Какъв линк? Добре. Давай. Как се казва сървъра? Серверът се казва Atlantic Scrapped. Хубаво. Още някой не разбрал. Да, как се казва сървъра? Добре. Добре, пишете ми хора, пишете ми долу в описанието. Окей. Това беше от мен. Надявам се да... Да не ви е Вече харесало. казах и чао, да. Айде.